Така. Здравейте, приятели! В днешния епизод ще ходим на едно много интересно мероприятие, за което не знаех, че съществува. То е на локация, която вече показахме в първи сезон. Но нищо, ние отиваме за това събитие. Казва се Фестивал на пеперудите. За първи път чувам, ще бъде много интересно. Да тръгваме. Къде отиваме? Полско-скакавешкия водопад. Точно така. Захи, тук ли си? Тук е, тук е. И така, приятели, пристигнахме на локацията. Както виждате, може и да не виждате нищо. Има супер много коли. Явно този фестивал на пеперудките е много известен, но не и за мен, очевидно. Захи, къде отиваме сега? Празника на пеперудките. На празника на пеперудките. Да, така. Така, паркинга е пълен с коли. Вече виждаме и първите пеперуди, които са с различни разцветки. Мисля, че ще е много интересно и ще се видим след малко. Да кажете две думи за телевизията, какво се случва тук? Да, е най-хубавата пеперуда. Кой хване най-хубавата пеперуда, получава награда. А къде са пеперудите? Еми там са огората. Време за малко разпускане на този невероятен празник, който за първи път аз съм свидетел. Има дечица, играят някакви танци на пеперудата. Ще научам танци-манци. Виж, сега ще теглят въже, има различни игри. Ето сега ще теглят въже. Различни игри, обаче Захито е малко гладен. Ние го разбираме напълно. Да, доста е интересно. И оживено за място, което е... На всички крещат като луди. Природен дрон. Имаме си камерка малка, ето го тук е кацно. Да видим къде е. Да. Ето го. Така. Стъпката е така, хваща се го леко. Той започва да работи. Включили сме го и е пранк. Хоп! И тръгваме. И така. Чай са. И така, приятели, аз съм много очарован от това мини мероприятие на пеперудата. Малките деца се забавляват. Ние също се позабавлявахме. Захата също би всичките на търпане на въже. И в момента къде се отправяме? Отправяме се към... на другата страна. Отправяме се към водопада, но също ще отбиеме малко, да стигнем до гара Скакавица. Така. ЖП гара Скакавица. Ще минем и през едно тунелче, много интересно. За да видят хората къде спира влакчето, което с него може да се дойде до самия водопад. А, така. На мен също ми е интересно, защото въпреки, че сме били тук, както знаете, от миналия сезон с Влади Чанев и с Криси, направихме един клип, но той беше за водопада. Сега малко ще се отклоним
и на мен ми е супер интересно. И все още сме на път за гара Скакавица. Както виждате, тук пътеката е направо уникална. Минава през малка горичка, долу е реката. Мисля, че не мога да ви я покажа точно в този момент. Пак така съветваме всички любители на природата и особено на тази около Кюстендил да минат през тази екопътека, която е супер, супер, супер живописна, супер дива и много красива. Дива и щастлива, дива и красива. И така продължаваме още малко напред. Влади, още колко има горе-долу? След 10 минутки ще се видиме на локацията. Да, ето я гара Скакавица, явно и други хора са дошли и ще си ходят на София, защото чакаме влака за София. Mm-hmm. Предлагам да го изчакаме, да не рискуваме, после да минаваме пак през... Ето, тук ми мрачки върху едно цвете. Това е нашата крайна дестинация. В момента сме на спирката на село Гара Скакавица. Да, това е всъщност Гара Скакавица. Това да, не между... е една Ръждавица. Не, не е Ръждавица. Да, това е на Ръждавица. Там сме далеч от Ръждавица малко. Пак съм се заблудил. Малко така с разочарование отгледахме влака, защото вече сме поуморени малко. Но ще се справим, ще се върнем. Лека по лека. Ще се върнем. Днеска беше прекрасен ден. Направи ми страхотно впечатление този фестивал на пеперудата ли е точно се казва? Да. Фестивала на пеперудата. Не знаех, за първи път тая година го посещавам. Аз също, аз го знаех, но също за първи път го посещавам. Да, и който има възможност, той е един път в годината ли? Да, да. Другата година пак на 2 юли. Така? Всъщност май не е датата, самата събота или неделя, не знам. Първата събота може би на юли нещо? Може би, да, не знам. Ех, пак сме неподготвени. Неподготвени, но чичко Google всичко има. Да, в Google може да проверите. Сега ние правим кратка почивка. Поредицата около Кюстендил, втори сезон продължава с пълна сила. И продължаваме и показваме много яки неща и места около нашия роден град Кюстендил. Но репликата, която винаги казваме за край. Разбрах. Ще се видим в следващото видео. В следващото. Пак ще го кажем. 3, 2, 1. Ще се видим в следващото видео.